Моя Ристо, що ме донесе толкова хитно, ме донесе тука на скришно место и сега кютеме двайцата дрееме джоа мисивия. Или кай шо, или си терам работа там, шо? Море, Блажо, ако ми веруваш, ще знам отдек да почвам, разбираш. Ти ако не знаеш, аз ще ти кажем. Почи от почеток тук и дай да се, ако можем нещо да те посъветувам, ако не си бегам. Що ти разправям, разбираш. Ти знаеш, че ти секоя вече сунувам от съм умрен, бе. Това се набая, че бе, шо има това връзка с мене, бе? Ко баяш, бе, сунувам си го погреба, море, Блажо, цел разбираш. Носят ме на погреб, сите, роднини, приятели. И одеме на гробище, нема место, нема парцела. И скандал, шо, и тия моите, как ще ги дадел Господ, лимонта биятли, с гробари, тук почуват да се разправят, да се кошкат, те паница, разбираш. Аман бе, аман бе, и аз шо да правя, видех, станувам от съндъко. И гробара ме гледа, вика, не бива. Шо не бива, бе? Шо не бива, бе? И мало старо правило, вика, кога си умрен, немаш право да зазимаш страна, разбираш. Това и другия ден вестник отварям, това най-интересно сега ще ти кажем. Вестник отварям и гледам от и за една година, ке нема свободни парцели на гробищата веке, бе. Море, това знаеш колко е страшно, бе, разбираш. Айде таво ден сон тука си съм спаничен, толкова че не мало место. Море, ти си много най-бе разбираш. Ти знаеш защо те тражам аз тебе. Затова те викнах на скришно месо, разбираш. Слушай, аз ти сме от деца заедно. Отец сме. Блажо, и аз реших ти мене да ме оттепаш и аз да си фатам парцела за века има. Що сборуиш ти, бе? Какво отепование, бе? И аз не давам тука никой с пръст да те пипне тука джигерка му ги соки на място, като отепувам. Що сборуиш? Не е нормална работа. Блажо, разбираш, не случайно те викнах на скришно место да ти я кажем, само ти можеш да ме оттепаш, ти си ми най-близо, бе. Що па я да те отепувам? До тебе имам най-много поверение, бе. Ти на минали ловко обееме, тая лисицата, кога се появи, кога почна с опашката адолесценто да ни се върте лево десно. Ти утепа от първа, бе. Само ти можеш да му отепаш. Айде, бегай сега до първа тука с тебе, приятелството, ке си го разсипувам, ке те утепувам. Аз не съм ненормален. Ти мене, ако ме отепаш, аз уста няма да ти отворам никой път в живота веке. И ако отворям уста, се обесам, бе. А защо си заднал ти толкова да се утепуваш, шо? Немаш ли работа на лойсто тук, ке се утепуваш? Море, Блажо, разбираш, няма да има парцели на гробищата за една година. Чакам да му отепаш да си фатам някое по-обало место. Аз топло ти препоръчувам и на тебе да си и ти да се отепаш да си фатаме место, бе, до нека време, бе. Тук, ке си утепуиме тук, за таква ли работите да утепуиме, бе? Я мисля, ти нещо любовна мака имаш, он защо бил работа? Бе, нема парцели за обищи и смъртни части. Аз ти тук, аз имам човек там, бе. Трябва да му шушнеш, да видиш какво че наведеме. Немай тук след таман работа, че се утепуиме тук, ти че ми одиш така млад тук, защо немало парцела? И аз ка ти най-една парцела на село. Айде по-мене. Да си фатеме. Шо джаве довагаме, Блажо, разбираш. Гледаш, ти нема место, кьорова парцела нема, разбираш. Нема место нормално, бая тая гробър шо е. Он копа, он закупува, он откупува, он тата мата е тук за те. Той е много модерен, бе. Ти знаеш, ти Бордо е най-модерно в градове, разбираш. Най-модерно не тата мата, ти кажи пари, носиш нещо да шушнеме тук. Пари дали носим? Ясно мираш, ходам ли без пари, бе? Другото за мен трябва да си ти найдеме тук и башка много ти е близко до дома. Ти знаеш ли, нещо утре не да Боже ти се трябва да си претърчиш до дома към. Близко ми е, близко. 2 станици. Добър ден. Добър ден. Како иде работа, добър ли е? Види сега, шефе, една мака имаме ни една молба, ако може нещо да ни помогнеш. Баш мака, разбираш, аз имаме на молба с другаш. Що е работа? Вай сега тука сапнал да направя мязло дело, прочитал негде от и гробове нема воа, па сака да го отепам, да си фанел место тука на времето. Сега, я за тебе те замолям, вака, кога приятели, защото сме, да му найдеме някоя парцеличка, вака, за си резервира човека за по-натака, да поживее още малко. Има ли някоя? Нема. Що ти викам аз, Блажо? Слушай, айде него малтретираме и човека, да идеме дома да ме отепаш до дека един, после ке стемне, нищо че няма да се гледа, разбираш. Доста бе и ти само за самоубийство викаш тука се. Седи тука да се утепуеме, най-лесно е тука. Слушай, они работят и с карамфилче, с цветче, нещо ке мушнеме тука и готово. Море, Блажо, шо да му мушнеме, кога нема джеп? Шо те гледам консервативен тип, има картите без готовинско плащане, има торба, морало джеп да си има. Чекай малко сега ти. Слушай сега. Не мора ни някаква таква парцеличка, не мора 2 на метро тикало ще огледаш него. Бака, па че го закопаме стоечки, па после долу, че се снайде нещо. Како бе така? Разбираш ли? Не може, че штърче много. Ами че штърчи, има он къртици, мъртици стоече направиме. Нищо. Не може. Слушай, а ние нещо да партиципираме? Толкова да толкова. Шушни му тук.
Разбираш. Така, гледаш како се разбират човек. Шо направи бе разбираш? Терайте ви, не бегали, то сте се меморира тук, у файла е влезено, айде. Готово да ме сега парцела има ли? Завършена работата, разбираш. Айде сега. Шо ти рекоя на тебе? Слушай, фала много. Много фала. Айде, со среќа рек. Айде. Фала. Гледаш ли? И не заборавайте, резервацията една година ви трае само. Ова е нормален ли е, бе? Јас толку пари за една година ли дадех, разбираш? Зошто ти бе ти неблагодарен така? Човекот ти го продължи живото за една година, ти парите ги жалеш. Бате се ляко бате. Айде, оди тук, ако трябва да година, пак ще му даваме пари. И аз път те спасувам тук. Види го неблагодарен.